И така Израил тръгна със всичко, което имаше. И като дойде в Вирсавей, принесе жертви на Бога на баща си Исак. И Бог говори на Израил в нощно видение, казвайки: Якове, Якове! А той отговори: Ето ме! И каза: Аз съм Бог, Бог на баща ти. Не се бой да слезеш в Египет, защото ще те направя там велик народ. Аз ще сляза с тебе в Египет и аз ще те върна пак. Йосиф ще сложи ръката си на очите ти. Тогава Яков тръгна от Вирсавее и синовете на Израил качиха баща си Яков, децата си и жените си на колите, които фараон бе пратил, за да го доведат. Събраха и добитъка си и имота, който бяха придобили в Кананската земя. И Яков и цялото му семейство с него дойдоха в Египет. Той доведе със себе си в Египет синовете си и внуците си, дъщерите си и внучките си, цялото си семейство. А ето имената на синовете на Израил, които влязоха в Египет. Яков и синовете му: Рувим, първородният на Яков, Рувимови синове: Енох, Фалу, Есрон и Харми. Симеонови синове: Емуил, Ямин, Аот, Яхин, Сахор и Саул, син на Хананка. Левиеви синове: Герсон, Каат и Мерари. Юдови синове: Ир, Онан, Шела, Фарес и Зара. Но Ор и Онан умряха в Хананската земя. И Фаресови синове бяха Есрон и Ямул. И Сахарови синове: Тула, Фуа, Йов и Симрон. Заволонови синове: Серет, Елон и Ялиил. Това са синовете, които Лия роди на Яков в Падан Арам, и дъщеря му Дина. Те всички, синовете му и дъщерите му, бяха 33 души. Гадови синове: Сифон, Аги, Суни, Есфон, Ири, Ароди и Арили. Асирови синове: Емна, Есуа, Есуй и Берия, и сестра им Сера. Бериеви синове: Хебер и Малхил. Това са синовете на Зелфа, която Лаван даде на дъщеря си Лия, и тя роди на Яков 16 души. Синовете на Яковата жена Рахил: Йосиф и Вениамин. И на Йосиф се родиха в египетската земя Манасия и Ефрем, които му роди Асенета, дъщеря на Хилиопския жрец Потифера. Вениаминови синове: Вела, Бехер, Асвил, Гера, Нееман, Ихи, Рос, Мупим, Упим и Арет. Това са Рахилините синове, които се родиха на Яков, всичките 14 души. Аданови синове: Усим, Нефталимови синове: Ясуил, Гуни, Есер и Силим. Това са синовете на Бала, която Лаван даде на дъщеря си Рахил, и тя роди на Яков, всичко 7 души. Всички люди, които дойдоха с Яков в Египет, които бяха излезли из чреслата му, всички бяха 66 души, освен Яковите снахи и синовете, които се родиха на Йосиф в Египет, бяха 2. Всичките от Яковия дом, които дойдоха в Египет, бяха 70 души. И Яков изпрати Юда пред себе си при Йосиф, за да им покаже пътя за Гошен, и тъй дойдоха в Гошенската земя. Тогава Йосиф прегна колесницата си и отиде в Гошен да посрещне баща си Израил. И като му се представи, хвърли се на врата му и плака дълго време на врата му. И рече Израил на Йосиф: Нека умра сега, като видях лицето ти, че си още жив. А Йосиф каза на братята си и на бащиния си дом: Ще отида да известя фараон и ще му кажа: Братята ми и домочарите на баща ми, които бяха в Кананската земя, дойдоха при мен. И тия люди, като са овчари и скотовът си, докараха древния си едрия си добитък и всичко, което имат. И когато ви повика фараон и попита: Какво ви е занятието, кажете: Ние, слугите ти и бащите ни, от младини до сега сме скотовъдци. Кажете това, за да живеете в Гошенската земя, защото всички овчари са отвратителни на египтяните.